Здравейте! Добре дошли в поредния епизод на това как да си направим мобилно приложение чрез платформата Apify. В момента това, което ще направим е да качим нашето приложение, което сме генерирали с платформата Apify през Google Store Connect, за да може нашето приложение да стартира. Така, първата стъпка е, след като вече имаме акаунт в Apple, регистриран, влизаме в developer.apple.com/account. Ще добавя линк отдолу в самото видео. След това отиваме на сертификат. Тази информация ще бъде закрита, тъй като тези сертификати са private. Отиваме на Identifiers. След това натискаме плюсчето. Натискаме продължи. Избираме App. След това натискаме пак продължи. Така. Тук трябва да дадем името на самото ни приложение. Но освен името, иска и App ID. Затова копираме App ID-то и го поставяме тук. На description може да пишем каквото искаме. По-нататък може това нещо да бъде променено. Така че просто ще добавя някакъв рандом текст. Натискаме продължи. След това натискаме Register. Тук приключихме. Сега отиваме в Apple Store Connect. От тук избираме User and Access. След това отиваме на Integration. И вече от тук си добавяме самият ключ. Чрез API може да качим самото ни приложение. Натискаме добави, задаваме име, задаваме роля, натискаме генерирай. Така. Сега влизаме в Apify платформата. Натискаме ключов менеджер. Оттам създайте ключ. Избираме iOS. Пишем си. Примерно. Тук текста може да е абсолютно всякакъв. Така. Издател. Издателят на ключа е ето тук. Копираме го. Поставяме го. Това ни е ключа. Добавяме го. Също така ни иска P8 файл, така че този P8 файл може да го изтеглим. Така. Добавяме го. Натискаме запази. И вече тук сме готови. Отиваме на изтегляне на приложение. Нека преди това да си създадем самата апликация. Отиваме на Apps, натискаме плюсчето, натискаме New App, избираме iOS, пишем си името на приложението, избираме език, избираме бъндъла, който сме създали. Тук пишем App ID-то. И натискаме създай. Така, нашето приложение
полусъздадено, така да се каже. Тук трябва да добавим информационен текст, description, keys, URL, където нашите клиенти могат да се свържат с нас при проблем с самата платформа. Пишем името на версията, слагаме copyrights. Тук по-късно информацията ще разгледаме. При App Review Information е много важно. Когато самото ви приложение изисква регистрация, е хубаво да си направите тестова регистрация и да добавите тук с юзернейм и пасворд и да опишете на екипа на Apple как могат да влезнат в самия акаунт с юзернейм, с пасворд и какво могат да правят. Като тук си давате информацията, така че ако Apple има някакви въпроси към вас, да могат да се свържат. Набързо ще направим този клип, ще бъде изрязана тази част. Точно сега ще е попълна и когато е попълна ще се върнем. Тук трябва да се добави, може и само една снимка да се добави. За 6.5 е хубаво да си добавите пак отделна снимка, за 5.5 отделна снимка, за iPad е задължително и за двата iPad да добавите. Ние снимките ги правим през Figma, по-лесно става. До след малко. Така, набързо попълнихме част от информацията за самото ни приложение. Promotext, Descriptions, Keys, Contact, Copyright, версията, която е. Тук описахме, че уебсайта ни не изисква регистрация, контактните имена и натискаме Save. Добавя ни грешка, че не сме попълнили някои от нещата. Отиваме от тук на App Privacy. Така, когато сме тук, натискаме Edit, добавяме URL-а към Privacy страницата, която ни е. Даваме надолу политика за поверителност. Копираме, поставяме. Така. След като го направим това нещо, натискаме Start. Събира ли нашата апликация данни и дали ги предоставя на third party фирми? Тук може да кажем не. В принцип, ако вашата апликация събира такива данни, трябва да опишете какво събира, как ги предоставя, по какъв начин, защитени ли са, за кратък период, дълъг период. Вече трябва да си попълните нещата, които са тук. Натискам Save, натискам Publish и тук сме готови. Така, тук нищо не се попълва. Тази страница задължително трябва да бъде попълнена. Pricing и Available. Тоест, тук натискаме добави цена. По принцип, независимо каква е валутата, избираме 0. Това значи, че приложението ни е безплатно. Натискаме Next, потвърждаваме. Тук избираме къде може да бъде достъпно нашето приложение. В момента ще изберем само България, може да изберете целия Европейски съюз. Избираме България, даваме напред, потвърди. Така, само да си проверим дали всичко е окей. Добре, тук сме готови. Нямаме преордър.
даваме назад. Така. Тук абсолютно нищо не пипаме. Сега отиваме в нашата платформа Apify. Натискаме ново публикуване. Избираме името на версията. Избираме подписа. Само че трябва да е за iOS. Даваме, че искаме да го публикуваме чрез App Store Connect и натискаме стартирай публикуването. И чакаме между 5 и 6 минутки самото приложение да бъде качено. Така, след 5-6 минутки нашето приложение вече трябва да е качено. Идваме пак тук, отиваме на Apps. След това избираме Apify, тъй като така ни се казва самото приложение. Отиваме на Information. Тук може да редактираме името на самото приложение. Избираме му категория. Така. Тук също трябва да попълним. В случая избираме не. Така, не. Тук вече вие трябва да си го попълните специфика на самото приложение. Избираме напред. Тук избираме не, напред. Триктваме над 17 годишни да ползват нашето приложение. Избираме добре. И вече тук сме OK. Тук избираме плюсчето. Пишем си какво представлява нашето приложение. Спираме напред. Стандартен. Напред. Няма да го дистрибуцираме в Франция. Избираме OK. Влизаме. Преди да влезнем, сейфваме. Идваме пак тук. Вече може да си добавим самия билд. Идваме тук, натискаме този бутон, избираме, натискаме приключване. Може да го запишем. Тук задължително натискаме това бутонче. Може да изберем, че не ползваме алгоритъм. Натискаме запази и сме готови. Когато тук си добавим самите снимки на това как изглежда нашето приложение и когато напълно сме готови, натискаме добави за ревю. Това е цялата процедура. Благодарим ви, че гледахте поредното видео за това как да си направим мобилно приложение чрез платформата Apify.